Много години минаха и много уроци съм бил и научил. Кои? Най-важното, което е според мен, човек да бъде човек. В такъв смисъл, че отношенията в живота между хората са най-ценни. Трябва да бъдеш честен със себе си и най-вече всичките около себе си. Да бъдеш искрен и да бъдеш всеотдаен към работата, която вършиш. Бизнесът е свързан и той с живота. Той е начин на живот за много хора. Така че точно това бих ги посъветвал. Да бъдат честни, искрени, да следват мечтите си, да следват идеите, които имат в живота. Не бих, честно казвам, не бих. Това, което върша, това разбирам и това бих правил отново. Може би бих бил по-смел в действията си. Тоест, много неща биха могли да се случат много по-бързо, но винаги съм се старал така, както се казва, риска да бъде умерен. Да дори и да не се случи това, което си тръгнал да реализираш и да решаваш, да има как да се поправиш. Как се казва, не е страшно да паднеш, страшно ако не мога да станеш. За летене, разбира се. Да си направя вертолета, разбира се, това мечтая. Това е най-голямата мечта, която се надявам да успея да я реализирам. И още други неща, но това е основно. Много хора търсят причина за това, което не са направили и най-лесно да се оправдаем с държавата. Не бих казал. Аз съм щастлив човек и може да се каже и късметлия в тази посока. Защо? И аз не знам защо, но винаги съм се ръководил от мечтите си, от принципите, които имам. И нещата, общо взето, човек, който преследва нещата в живота, упорито, с много труд, нещата се случват. Държавата помага, но по-важно е да не пречи. Ще цитирам едни думи на дъщеря ми. За семейния бизнес това е религия. Какво го отличава ли? Той просто продължава и в другото време, когато реално не трябва да си на работа. Тоест, оперативката продължава и в къщи. Не спира, просто не спира никога.